За нея животът е динамичен. За нея всеки ден е пълен с щастливи мигове. BTV Lady е шестият телевизионен проект в нашия портфейл. Много се радваме да предложим този нов проект на българските зрители, тъй като по този начин нашата медийна група се утвърждава като лидер в това да предостави най-богато жанрово многообразие на българския медиен пазар. Какво ще видят зрителите в ефира на BTV Lady? Отговорът е хитови реалити, лайфстайл програми, премиерни сериали, заглавия с любими актьори, както и ексклузивни музикални събития. Съвсем скоро телевизията ще излъчи последното издание на най-секси телевизионния спектакъл – модното шоу на Victoria's Secret. От месец март дамите ще бъдат зарадвани с оригинално ежедневно българско ток-шоу. Неговата тематика ще го отличи като единственото по рода си в български ефир. С новия канал BTV Lady изненадите за българските зрители не свършват. В момента работим по един много голям и мащабен медиен проект. Много се надяваме през месец февруари да разкрием нашата огромна изненада и да направим зрителите съпричастни на нашия наистина много амбициозен проект.